с поредовните основания член 20 на линия 2, точка 4, на член 13 на линия 2, точка 14 от наредба номер 15 след харване за упражняване правата на собственост на общината в отделните реакции на търговско дружество, чието капитала собственост на общината и общинското предприятие, тогава общинска след харване да приеме следното решение. Речко едно отдава съгласие срокът на договор номер 17 на корена на черта 461 на корена на черта 150-72-015 на клона на черта 15-7-2015 година за банков кредит овърдрафт в размер на 20 000 лева, сключен между Уникредит Клуб Банк АГ, Център за работа с деца и младежи и Йоди, град Харвали, чието срок беше удължен с решение номер 162 от 29.6.2016 на Общински съвет Харвали до месец 7.2017 година с решение номер 346 от 28.6.2017 година до юли месец 2018 година, да бъде удължен с още 12 месеца, именно до юли 2019 година. Риско 2, управителят на център за работа с деца и младежи и Йоди, град Харвали, да подпише анекс към горепосочения договор и други необходими в тази връзка документи. Гласуваме това. Казах вече, че можем да се си четем на имена. Александър Чехова. Да. Атанас Бържан. Да. Борислав Василев. Борислава Костова. За. Ласко Сидоров. Поздравявам. Лиза Христина. За. Денка Ангелова. За. Диляна Комитева. Въздържам се. Димитър Петров. За. Димитър Сакалов. Въздържам се. Димитър Иванов. За. Димитър Петров. За. Дора Чанкова. Въздържам се. Иван Димитров. За. Иван Малинов. За. Костадин Белчев. Красимир Павлов. За. Любомир Андреев. Възвържал се. Махирит Петров. За. Мехмет Али Осман. Да. Михаил Лешко. Възвържал се. Надежда Корова. Възвържал се. Наталия Жихарова. Да. Пламен Дочев. Възвържал се. Сергей Любева. Да. Иван Николов. За. Сергей Мустафа. За. Татьяна Тодорова. Въздържали се 10 от общ брой 29 общински съветници, което решението става решение. Преминаваме към точка номер 2, докладна записка от Мелина Мартинска от кмета община Харвали относно промяна на бюджета за 2018 година на община Харвали. Давам думата на председателя на бюджетната комисия да прочете становището на комисията. По точка 2 от дневния ред, докладна записка от Мелина Мартинска от кмета община Харвали относно промяна на бюджета за 2018 година на община Харвали, гласували 6, за 6, против 0, въздържали се 0. Комисията прие предложението на простите. Благодаря ви, колеги, в залата присъства главен инспектор Кирилов и старши инспектор Петков. Във връзка с тази точка, тъй като тя касае някакви проявления за кумът, някакви въпроси към тях, нужда от разяснение. Сега имаме. Има ли? Желаш. Ако няма, да преминем към гласуване. На основание член 20 на алинея 1, точка 6 на ЗДС, член 124 от Закона за публичните финанси, член 37 от наредба номер 4 от условията и реда за съставяне на бюджетната прогноза за местните дейности за следващите 3 години, за съставяне и приемане и отчитане на бюджета на община Харвали, два общински съвет Харвали да приеме следното решение. Извършва промяна по плана на бюджета на инвестиционната програма на община Харвали за 2018 година, както следва. Общинска администрация Харвали, по разходите за държавни дейности, функция отбрана и сигурност, група полиция, вътрешна ред и сигурност, дейност 2-21-239, други дейност по вътрешната сигурност, съответно остатък от 2017 година, разходи за текущ ремонт, параграф 10-30-8000, придобиване на дълготрайни материални активи, параграф 60-03-8000, един брой текущо средство 2-2-5000, за извършване на проверка за употреба на различни отпадъчни вещества, за сложната оправименост, включително на имената. Александър Чехова. Да.
28 гласа за, от 29 от прочести съветници, прето решението става решение. Сам да се пожелаем господата да свърши с добра работа и да я ползваме цялото общество. Преминаваме към точка номер 3, от една записка от Мария Иванова Штирко. Кмет на Карлово относно. Промяна на капиталовите разходи по бюджета за 2018 година на община Карлово, дело образование, град Карлово. Давам думата председател на бюджетната комисия да зачете становището на бюджета. По точка 3 от дневния ред, докладна записка от Мария Иванова Кирка, кмет на община Харманли, относно промяна на капиталовите разходи по бюджета за 2018 година на община Харманли, отдел образование град Харманли, гласували 6, за 6, против 0, въздържали се 0. Комисията прие предложението на вносителя. Благодаря ви, давам думата на председателя на комисията, от председателя култура, за чете становището на комисията. Уважаеми колеги, трета точка, докладна записка от Мария Кирка, относно за.
26.2018 година проект възстановяване на зона за отпуск цел Преслава по бюджета на община Габрово за месец юни 2018 година, както следва. Общинска администрация, дейност 6.12.619 други дейности по бюджета за устройство и регионално развитие, придобиване на ДМА параграф 3200-9360, изграждане на инфраструктурни проекти параграф 3706-9360, обект възстановяване на зона за отпуск по село Преслава. Господин Кръстович, да не на Александър Шикаров. Да. Атанас Кръстович. Да. Владислав Василев. Да. Владислав Кръстович. Да. Васко Шикаров. Да. Весо Христов. Да. Ден Кангелов. Да. Илян Кунитов. Да. Димитър Петров. Да. Димитър Петров. Да. Димитър Янев. Да. Димитър Радев. Да. Бълчанко. Да. За. За. Отъжим Далшки. За. Сресния Малчик. За. Георгия Пеев. За. Маргарит Петров. За. Екатерина Леспон. За. Екатерина Леспон. За. Надежда Пурен. За. Наталия Петрова. За. Пламен Далшки. За. Петър Гриева. За. Светлана Николова. За. Светлана Мустафа. За. Предполагам, че няма други предложения. Ако няма други, да преминем към гласуване. Значи, колеги, нарочно не предлагаме председател на тази комисия времената, защото считам, че трима души работата са ясни какво трябва да се прави, предложението трябва да е от тримата много. Считайте, че има нужда от председател на другите предложения. Председател. И да може да представя на ученика след на тази комисия. Да почнем. Не, благодаря, не искам почнем. Говорим с нужда, а тема няма да го. Не мога да бъда член на тази комисия.
комисия по член състав, която проведе процедура за намиране кандидати за съдебни заседатели по окръжен съд Хасково за мандат 2019-2022 година, като следва състава. Веска господинова Христова, Мехмед Идрис Алиузман, Иванен Делчев. Второ, комисията да изготви 50 предложения за съдебни заседатели към окръжен съд Хасково за мандат 2019-2022 година за утвърждаване на следващото заседание на Общинския съвет камера и предложение за кандидати и документи за всички кандидати за съдебна заседател. Който е за проект решението на стане решение, може да гласува за него. С 28 да се взял време и зима за гласували проект решение по стане. Включена поканата за предстоящото заседание на Общинския съвет Хасково. По точка 6 от дневния ред се опозна запис от Мария Иванова Киркова, кмет на община Хасково, относно учредяване на възмездно право на предстояща сграда, построена върху поземлен имот с идентификатор 771.81.12.107 по кадастралната карта на град Хасково, частна общинска собственост, ползвана собственика на сградата. Гласували 5 за, 3 против, 0 въздържали се 2. Комисията прие предложението на вносителя. Благодаря. Давам думата на председателя на комисията по инфраструктура, съобщение, устройство и съобщения на комисията. На 26.06.16 се проведе заседанието на Националната комисия по териториално устройство. На което присъстваха Атанас Бързев, Андрей Кутов, Кнез Валентов, Тотман, Костадин Белчев и Димитър Димитров. Точка 6 от дневния ред е гласували 5 за, 5 против, 0 въздържали се 0. Комисията е единодушно взе решение да предложи на кмета на общината на Горна Планина записка за продължаване на процедурата с изискване на становище по член 19, следващите от наредба номер 36 от 21.07.2009 за условията и реда за упражняване на държавен здравен контрол. Благодаря. Преди започне разискване по тази точка на един от нас, уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, се оттегля на докладната за притесняване. Благодаря. Преминаваме към точка на 7. Докладна записка от Мария Иванова Киркова, кмет на община Хасково, относно поставяне на павилион в улица 2 по път на град Хасково, 77 имот или кредитатор 77.187.17.14 по кадастралната карта на град Хасково, двора на училище тези списи град Хасково. Давам думата на председателя на комисията по териториално устройство и благоустройство за становище на комисията. Съдебно мнение ред, гласували 5 за, 5 против, 0 въздържали се. Комисията приема предложението на вносителя. Благодаря. Колеги, имате думата за въпрос и становище. Ако няма, господин Ечко. Само за информация, кой ще постави павилиона? Някакъв наемател или училището или общество?
Или друг вариант може да има. Уважаеми господин председател, дами и господа общински съветници, предложението е на директора на училището, предполагам, че отзад е докладната на директора. Всичко това е на училището, предполагам, че те ще се вземат с павилион поставянето, ние ще проведем търга и всичко ще бъде както с другите павилиони в училищата. Съвсем те ще го закупят най-вероятно, защото... Нормално е тяхния бюджет и средствата ще отидат на тяхния бюджет. Добре. Добре. Колеги други? Ако няма, допремерим към гласуване. На основание чл. 56, алинея 1, 1 и 2, Закона за устройство на територията, чл. 2, алинея 4 и алинея 5, подадено номер 10, на Общински съвет Карнобат и член 21, алинея 1, точка 8 от НСИМА, предлага на Общински съвет Карнобат да вземе следното решение. Първо, разрешава поставянето на павилион двора на училище отец Борисов, ФУП и 2, квартал 60, ФУП на град Карнобат, идентификатор 77481, точка 17, точка 14, програм по карта на град Карнобат, съгласно проблемна схема от главния актив на Община Карнобат. Второ, оправомощава кмета на Община Карнобат, за да приемем с 4 години, законно установени действия по повод процедурата. Гласуване на проблем с решителен имена. Александър Шикърнов. Да. Атанас Бърдер. Да. Борислав Василев. Да. Борислава Кушкова. Да. Васко Сидоров. Да. Веса Христова. Да. Денка Ангелова. Да. Иляна Комитова. Да. Димитър Петров. Да. Димитър Сетналов. Да. Димитър Янов. Да. Димитър Мариев. За. Бородчан Кирил. Да. Иван Димитров. За. Йордан Малинов. За. Костадин Делчев. За. Светомир Пан. За. Любомир Андреев. За. Маргарит Петров. За. Мехмет Али Осман. За. Михаил Дишков. За. Надежда Коренова. За. Наталия Захарова. За. Пламен Делчев. За. Светлана Георгиева. За. Светлана Николова. За. Сергей Мустафа. За. Татьяна Тодорова. С 28 гласа за, 29 отговора общински съветници, проекто решението става решение. Преминаваме към точка номер 8, докладна записка от Мария Иванова Кирков, от което ще накарваме, относно предварително съгласие за право на прокарване на външния водопровод за захранване на подземни имоти 77-187.26.13 подземните на град Карнобат, одобряване на проект за подробно устройствен план, специален план за обект външно ЗИК за захранване на подземни имоти 77-187.26.13 присутствен на Лакоча, Земщина град Карнобат е връзка с искане, входящ номер ОХ-067-17 от 13.10.2017 година. Давам думата на председателя на комисията по тези служба за чете становище на комисията. По точка 8 от дневния ред, относно предварително съгласие за право на здраве на външен водопровод, гласували 5, за 5, против 0, въздържали се 0, комисията приема предложението на вносителя. Благодаря ви. Колеги, преди да почнем да разпитате, ви уведомявам, че раздаден ви е редакционна промяна на проекта за решение, като двете точки имат различен начин, различен за приемане и броя на общински съветници, които са необходими за приемане на съответните решения. Затова се наложи едно решение да бъде заделено на двете кирки. Имаше думата за въпроси, становища. Ако няма да преведем към гласуване. На основание чл. 21, алинея 1, точка 8, подземни имоти, връзка чл. 25, алинея 3, точка 1, алинея 4, алинея 5, от закона за устройството ползването на земеделски земи, предлагам общински съвет Карнобат да приеме следното решение. Първо, дава предварително съгласие за прокарване на външен водопровод за захранване на подземен имот 77 187.26.13 вместо от Малокоча, землище
без гарване, поземлени имоти от чиста собственост, поземлени имоти, идентификатори 77181.16.116, поземлени имоти, идентификатор 77181.26.35 и поземлени имоти, идентификатор 77181.26.91, съгласно изготвения регистър на имотите към проекта на ПУП, възлага на кмета на община Карване да издаде заповед за възбедно правилно прокарване на основание чл. 120-192 4 от ЗУС и оценка по член 210 от ЗУС през общински поземлени имоти и определя едногодишен срок на валидност на предварителното съгласие за право на прокарване. Гласуването е поименно с почитане на Ивана. Александър Чекалов. Атанас Бъдър. Да. Борислав Василев. Да. Борислав Костов. Да. Ваше Сидоро. За. Леся Христова. За. Ден Кракева. За. Лиляна Комитова. За. Лилита Пичон. За. Лилита Сикамо. За. Лилита Ильяна. За. Лилита Тарвалия. За. Христо Кажан на Вижина Транспорта. Те ходят на тези стълпочи. За. За. Последен Белчев. За. Красимир Панчев. За. Любомир Андреев. За. Маргарита Петров. За. Мехмета Диоспон. Да. Михаил Виско. Да. Надежда Корова. Да. Наталия Михайлова. Да. Пламен Белчев. Да. Светлана Георгиева. Да. Пламен Николова. Да. Кирилов Мустафа. Да. Яна Дурова. Да. С 28 гласа за, поради нормално напрежение, което 20 гласа, не беше решението става решение. Преминаваме към следващото. На основание член 21.2 точка 11 от НСМ връзка, член 129 дни, първо от ЗУ, предлагам общински съвет Карване да приеме следното решение. Първо, одобрявам ПУП, парцеларен план с пресен от добровото обект, външно ДИК за Карване, на поземлените имоти 77.187, точка 26, точка 13, вместо с Балкоча, взето си бира Карване, с обща дължина на добровото трасе, 11.76 метра, преминаващо с подземен имот 77.181.16.15 за път от републиканска пътна мрежа държавна публична собственост, подземен имот 77.181.16.116 за второстепенно междуобщинска публична собственост, подземен имот 77.181.16.35 за селскостопански горски ведро към път от общинска публична собственост и подземен имот идентификатор 77.181.26.51 пасища общинска собственост вместо в Малкоча, землище на град Карване за дружите на Сладуги 75.1. На основание на член 215, ал. 4 от ЗУТ, 31 срок от ОПОВ, обнародване на Държавен вестник, решението по подлежи на обжалване чрез община Карване до административен съд Хасково, който е сам при решението с решение. Моля да гласувам. За 28 гласа за, 28 гласували, което решението става решение, преминаваме към точка номер. Към точка номер 9. А именно, докладна записка относно предоставяне на дърва добър за споделите в община Карване. Давам думата на председателя на бюджетната комисия да зачете становището на комисия. На 27.6.2019 от 8.30 проведе заседание на... Няма нищо, добре се върши. И нише бюджет. Да? Да, да прощаме се комисия по здравеопазване и социални дейности на заседанието, защото бяха Наталия Дехарко, която прокламе дело, че ми се е по-тежко. Без Зимова, Борислав Василев и доктор Александър Чекърва. Комисията обсъди идеята с предложението на точка 9, включва програмата на Президентското заседание в Общински съвет Карване. По точка 9 с идеен директор, по два записка от Тома Григор Петров, за Общински съвет Карване, относно предоставяне на дърва в Рота на Президентството на Община Карване, гласували 5 за, против и въздържали с нула. Комисията прие по бюджета. Благодаря ви, господин Стоянов, господин Тарафи. По девета точка от дневния ред, по една записка от
решение, че се отпуснаха при получаване на места дърва за оглед на разни учебни на Коева, Русев, Миланов и Ангелова, доставка до Благодарите. Това са четирима съпредници и директорите на община Карна. Гласуването е поименно. Явно моя забележка не беше
взето внимание, въпреки това, и в случая се излага, но въпреки това, аз ще гласувам за. И както гласувах и за предното предложение за проект, така ще гласувам и за този проект, но в случая се излага на всеки един, ще напитам. Да, едната част основната ще бъдат примерно 70% за изграждане, на другите 30% за прошест. Възниква въпрос. За някой друга работа. Да. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, всеки, който е правил проект, много добре знае какви разходи съпътстват един проект. Това са консултантски услуги, проектиране, строителен надзор. Би трябвало всеки да знае, че няма как да се определи с точност какви ще бъдат тези разходи. Наистина, основните ще бъдат за изграждане в случая на спортното игрище. Но няма как да не има съпътстващи разходи. Благодаря. Благодаря, господин. Всеки един разход за двете обекти, разход. Има ли други желаещи? Ако няма да има един към гласуване. На основание на член 21, алинея 1, точка 12 от комисията, предлагам разделение следните решения. Първо, дава съгласие на община Харманли да кандидатства и изпълнява проектно предложение за процедура чрез подбор ПГ 06-3-5-0-0-7-7.007 спорт, изграждане, реконструкция, ремонт, оборудване и или установление на спортна инфраструктура по под мярка 7-9-2, инвестиции, социални подобряване или разширяването на всички видове малки. Малка по мащаби инфраструктура, както се е основно услуги, обявяване на селата с регионална програма за развитие на селските райони 2014-2020 година. То гарантира готовността на общината в случай на одобрение на проекта да освободи временно средствата от собствените фирми и източници за възстановяване на разходи под програма. Общата стойност на проекта възлиза на 50 000 евро без ДДС. Основната част от разходите на проекта ще бъдат предоставени за изграждане и оборудване на комбинирано спортно игрище, разположено в парк зона на Дания на град Харманли. Трето, възлагане на кмета на община Харманли да проведе необходимите обществени поръчки за подготовка на проектното предложение и инвестиционен проект. Предварителните разходи са допустими, разходите ще бъдат възстановени от програмата при одобряване на проектното предложение. Четвърто, разрешава функционалните работи в рамките на общинското имущество, включено в проекта, да се извършат по-предварително одобрен инвестиционен проект. Пето, декларира, че ще предостави свободно правото на ползване на обекта на инвестиция за целите на проекта в срок за 5 години след края на проекта. Шесто, потвърждава, че проектът ще се реализира подкрепа на дейности, заложени в общински план за развитие на община Харманли. Седмо, потвърждава, че засегнатите имат публично общинска собственост, са неопределени с задължения, не са обект на съдебен спор за имота, не са предмет на искове съгласно българското законодателство. Който да е съгласен, проект на решение ще застане. Решение може да гласува за една ръка. С 28 гласа за, 28 гласува за общински съвет и ще проект на решението. Решение с това дневния ред да изчерпвам, закривам заседанието. Следващото заседание ще бъде на 25 юли 2013 година. Thank you.